Трябва да има баланс, това ни беше първоначалната идея. През годините видяхме, че не е да имаш бар, да си по цял ден на плажа и просто да пиеш и да се забавляваш, нали, коктейли, да пиеш вода, да плуваш само. За самия таблет и за самото приложение, ако можеш да споделиш твоето мнение на хората. Без това нещо с таблета нямаше да се справим. Така го смятам, защото всичко е описано детайлно. Какъв е продукта, преди колко минути е поръчан, има последователност. Пишеш винаги забележки, дали е нещо да трябва да се добави или да се махне, някой го яде без домат, друг яде, нали, без айсберг. Това ако не го пише там, аз просто си го помним и си го казваме. Той на марката го пише, предполагам, обаче там имаш минути, имаш всичко ти е пред теб, ти постоянно можеш да огледаш, а не тези марки да ти се намокрят, защото там постоянно работиме с вода, постоянно си мием ръцете, постоянно нещо се случва. Хем е по-лесно на тях, това е другото за сервитьорите. Това нещо е велико, защото ти знаеш на коя маса имаш да го дадеш. Аз готвя някакви неща на тиганите и какво трябва да й викаме, тук виж това, аз тази марка я загубих, ама трябва да взема другата, да ти кажа, може би е за еди си коя маса, пък ти ми каза, че е без лук.